Всяка сутрин се събуждаш с подпухнало лице и тъмни кръгове под очите, все едно не си спала 3-4 дни, нали? Гримът ти също така не стои добре заради малките несъвършенства по лицето ти. Ами изгледай това видео до край. Аз бях същата. Пробвах какво ли не, да си слагам студени лъжици на очите, да си слагам главата в купа лед, което между другото е отвратително, особено сутрин. А даже не искам да започвам с всички кремове и маски, които само правят кожата ми да изглежда още по-зле. Защо? За да мога да си купя после още. И в крайна сметка надеждата ми се сведе само до едно. До магическа пръчица, с която някой да ми докосне лицето и то да засияе. Но спокойно, ето я и нея. Честно казано, ако започна да ви изреждам всичките ползи на това устройство, времето ми в тази платформа просто няма да стигне. Чрез червена светлина терапия това устройство кара кожата ви да изглежда по-здрава и сияйна от всякога. А най-хубавото знаете ли кое е? Че всичко това е в едно устройство, а не в 16 крема и 8 серума. Аз го използвам по 5 минути на ден, като изцяло замести цялата ми рутина с колочни кремове и серуми. Само за 2 седмици кожата ми изглежда супер сияйна, ето убедете се сами, а я усещам много по-еластична. Момичета, ще ви дам още един съвет. Пратете това видео на гаджето си. Нали идва Свети Валентин? Давам ви го на тепсия, момчета. Тя не иска поредното плюшено мече. Вече има 10.